Здравейте, аз съм Елена Ярамова и ще си поговорим за езика на тялото и как да бъдем непоколебими. За да имаме успешна комуникация, е важно да владеем науката за езика на тялото. То е цял един нов език, който в по-голямата си част е международен с малки изключения. Според някои изследвания, хората възприемат информацията 83% визуално, 12% слухово, 2% вкусово и тактилно и 3% обонятелно. Ето защо е важно да познаваме езика на тялото. Цели 80% от информацията, която получаваме, е визуална. Буквално, успехът ви във всяка ситуация зависи от това доколко добре разчитате езика на тялото на другите и доколко добре знаете как да изпращате визуални съобщения чрез езика на тялото. Да разпознаете дали някой е несъгласен с аргументите ви и веднага да вземете мерки, като насочите вниманието на събеседника ви към други аргументи. Или да не питате за съгласие, ако езикът на тялото му показва несъгласие, а да продължите с убеждаването, докато не видите, че сигналите, които невербално ви изпраща, са равни на съгласие. Това е много важно умение, тъй като ако твърде рано попитате за мнението на събеседника ви и не предвидите негативната му реакция, веднъж взел позицията на не, човек вече не се ръководи от оценка на аргументите за и против, а от силата на това да застава зад отговора, който вече ви е дал. Много е важно да не сме колебливи в поведението си. А липсата на колебание не може да се изиграе. Тя се постига или с много опит, или с много глупост. Така че ви препоръчвам опита. Винаги добрата подготовка и многото положени усилия, за които говорихме по-рано, елиминират до голяма степен колебливостта и в изказа, и в езика на тялото. Стига да го познаваме добре. Ще ви дам една техника за бързо запомняне, за да имате тази сигурност в себе си, когато ви е необходима. Взимате стая от дома ви, която познавате добре и има много уреди и мебели. Започвате от дясно наляво, например като отворите вратата, там се намира вашия диван и си представяте някаква небивала асоциация между дивана и първата част на лекцията или речта, която трябва да изнесете. Например, аз трябваше да говоря за Майкъл Фелпс и си го представих как седи на дивана ми като дете и не си намира място. Мозъкът ни учи по два начина. Или с множество повторения, или с много ярки и шокиращи асоциации. И за да спестим време, кани Майкъл Фелпс на посокче. После следва масата и там трябваше да започна да говоря за ученето и си представям аз колко много учех на тази маса като дете, но за да засиля асоциацията, си представям как жонглирам с тетрадките си. И така с телевизора, с микровълновата, хладилника давате подред, както са подредени в стаята. После, когато се сетите за подредбата на стаята, която няма как да забравите, знаете, че дивана е най-отпред и ще говорите за Майкъл Фелпс. После е масата и вие ще говорите за ученето и така нататък. Но не забравяте, създавате нелепа асоциация, за да я запомни добре мозъкът ви. Когато вече сте сигурни, че няма как да забравите стаята си, имате самочувствието на подготвен човек, който знае речта си. А оттам и езикът на тялото ви, както и тембърът на гласа, както и стойката ви са убедителни и ще приковете вниманието на публиката си. Ще направим едно упражнение. Мога ли да ви помоля да повторите жестовете, които ще ви покажа? Ей така да си направим експеримент заедно, за да усетим силата на езика на тялото. Моля, повтаряйте след мен всичко, което правя. Докоснете с пръст носа. После докоснете със същия пръст челото и накрая пак темето на главата. В края, вместо да докосна главата, аз докосвах брадичката си. В този експеримент се очаква почти всички участници да следват не думите ми, а да си докоснат брадичката. А вие какво направихте? Ето колко е важен езикът на тялото. Усещам се добре, когато вляза в залата, когато тренирам, когато изразходвам енергия. Чувствам се добре, когато и щастлива, когато печеля медали по състезанията. Всъщност това ми е най-голямата мотивация, когато печеля медали и видя, че имам напредък. Също така, чрез спорта се чувствам добре и физически, психически, ментално.
Нещата са много, заради които мисля, че това е моето нещо и най-вече, щом имам успехи, виждам, че аз съм добра в това нещо и имам на къде още да се развивам. Имам различни методи, които с течение на времето си ги изработих. Видях, че те ми се отразяват добре, успокояват ме. Също правя методи на дишане, методи с движения. Имам си мое движение, което като го направи, тялото ми се успокоява, чувствам се добре, чувствам се подготвена за мача. Също така говоря си сама на себе си, за да се успокоя. Обичам също и треньора да ми говори, защото и той ме успокоява. Много са нещата. Някой път мога да призная, че не успявам да се преборя с притеснението. То надделява доста над мен и това се отразява и в на ми, нали, в срещата се отразява. Дори се стигало до там да ми се стегне тялото, краката да ми блокират, да не мога, нали, да покажа нищо от себе си. Но научила съм се, че просто трябва да се боря с това нещо и да се опитвам да го успокоявам. Темата подготвихме заедно с психолога доктор Елена Илиева за проекта "Младите хора, бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.